Когато говорим за безопасност и ефективност при лазерната епилация на тъмна кожа или кожа с тен, диодният лазер и Nd:YAG лазерът са нашия топ избор. Тези два лазера са специално разработени, за да минимализират риска от странични реакции, като изгаряния или хиперпигментация, които могат да възникнат при хора с тъмна кожа. Диодният лазер с дължина на вълната от 800-810 нанометра прониква дълбоко в кожата и третира космите по безопасен начин, като същевременно щади околната тъкан. Това го прави идеален за хора с тъмна кожа, които искат дълготрайни резултати без риск от нежелани ефекти. Nd:YAG лазерът със своята по-дълга дължина на вълната от 1064 нанометра е дори още по-безопасен за тези с много тъмна кожа или тен. Той прониква дълбоко, ефективно премахва дори и най-упоритите косми, като същевременно поддържа минимален риск от усложнения. Изборът на правилен лазер е от съществено значение за постигане на оптимални резултати и за осигуряване на максимална безопасност. Нашите специалисти в Студио Импулс ще направят детайлна консултация, за да изберат най-подходящият лазер според вашите индивидуални нужди.